Аз и монстърчето. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us, където първата игра, аз и монстъра, ще бъдем импостъри. Ще успеем ли да спечелим обаче, предстои да разберете. Ох, ама то най-вероятно от заглавието сте разбрали. Може пък да е измама, не знам. Гледайте и ще разберете. Вие ако желаете още на тази игра, не забравяйте, разчупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Аз и монстърчето. Мога само да саботирам и да убивам. Така. Отиваме тук. В лаборатория имаме да поправим това. Кто? Така. Да. Менчо, какво направи в дропшипа, бе? Това с тако... Не, ключа ми другото с корабче ли? Кво е? Летящо нещо. Така ли? Да. А кой беше другия с тебе, който го направи? Чара Фокс. Аз така я знам. А, ние всички правихме кораб. Аз само двама чака стояха и ни гледаха. Аз нямах кораб. Така, само да ви кажа, че кораба е common task, който един ако го няма и другите го имат. Не знам къде ви е. Че го има. Ключовете са те common task. Да. Така ли? Да. Да. Ти кораб нямаш ли? Не. Ми аз нямам кораб. Аз нямах и двете. Аз да попитам за Фокса. Да. Не, не питай. Моля се. Какво? Питай го. Не, не питай. Защо го спомена? Питай. Винаги го питай. Е, защото... реално... Не знам дали сме видял преди това. Не, абсолютно те видях. И предполагах, че ще дойдеш. Е, какъв вижен имаш, че да ме видиш от толкова далеч. Аз минах от тебе, пич, и след това отидох нагоре просто. Ако искаш, стой с мен. Ако искаш, стой с мен. Добре. 3 hours later. Служете ми бавачка, която да стоиш мене. Абе аз отпрените... Си убие бавачката! Би го хикна! Не ти вярвам. Значи ми! Би го хикна, че... Аз ли съм човека, който ще отиде да направи това нещо, след като аз съм този, който кикна последните двама, които го направиха? Да. Менчето и Фокс са тежко с. Менчето и Фокс са много тежко с. Добре, Венато си спрай. После аз си правя... После си правя хора по тихо в лаборатория, имам 3 таза. Але, дано сме го кикнали. Дано сме го кикнали. Ей, гей, аз ще тесвам карта още от сега. Мали, Фокс, за малко. Да, добре, Вената и аз сме заедно, знаете. Гаджанцър си. Оцелям и зерника. Мале, как си сипаха всички на тази страна, обаче... Тук какво имам? В офиса да слайпвам карта, температура... И да свалям. И ще изчакам да ми заради kill cooldown-а. Да включи саботажа монстъра. А къде е, бе? Мале, той е на майната си. Добре. Много голям мап, много голямо чудо. Тук нямам таск. Фокс Авентна. Не мога да се шейпшифна, иначе ще се шейпшифна като... Иначе ще се шейпшифна като него и ще го убия. Ама... Монстре, направи го, моля ти се. А той е като менчето. Добре, убил е някой сигурно. Тук е Дахарт.
Да харти куцака. Монстър е направил на убийство, което е добре. Ще гледам камери малко. Мале то колко гадни камери са. Там има тяло. Не мога да намеря никой сам, бе! Всеки е с някой. Намериха го най-после. Така. Къде? Клирвам харта. Аз и коцката ще я кажа. Коцката го видяхме на камерите, го видяхме, сега ще кажа точно къде е. Между Storage, Comms и Electrical. Storage, Comms и Electrical. Монстрът къде Бухано... е? Бях на лавата, после се срещнах с менчето, като влизахме в лаборатория и сега се видяхме с Степи Венът. Значи, буквално, вълчна за коцката. Да. Какво прави? Аз почти всичко направих. В момента имам... Не бе, защото ти обикаляш тук около... Да, защото... Джурите, какво правят? Да, защото... Добре, чакай, кой къде е? Кой къде е? Аз и Вената сме клиари с цяло за Торунд. Поне къде сте? Къде сте? Лаборатория са в момента, заедно с мен и мисля, че менчето е от другата страна на лабораторията. Не, аз съм дома на админ, влизам от админ към спейсмент. Видях последно, който стои харта в О2. Прито и... Shadow прави security, те е Electrical, после беше на security, гледаш камерите. Та да. Значи вие четиримата сте clear, аз и Котсто сме clear. Остава сето и кой? И мене. Що аз да оставам, смисъл аз буквално си върших тасковете. Абе ти там тъщо се върткаше така, излизаш, влизаш. А къде е кила, ако мога да питам? Казаха между Storage, Comms и Electrical. Пак казвам между Storage, Comms и Electrical, буквално. На камерата го фаща повече от перфектно. Да. Не съм видял никой там. Куцака... Значи трябва да е скорошен кил, защото аз като гледах на камерите нямаш кил. Да. Да, трябва да е скорошен. Да. А куцака къде... А, чай, тук в чехните, на върмите. Ей... Не, значи пилят и Fox наистина са чисти. Аз предавам да скипам, защото ми остава тасковете. Кажете ми с кое съм с... Ти буквално обикаляше там. Чакай, аз обиколих цялата карта, буквално имам един последен таск. Ще кажа само, че ако им потрите не направят дабл кил, играта свършва. Това ви е единствената възможност. Два вота за мен. Значи съсвате мен и вотвате монстър. Ще умре. Ох, монстър е... Какво правим сега? Ей, сега ако имах хил, ще е супер. Ма нямам, брат, той докато зареди... Как да стане? Давай да ходим двамата да направим дабл, защото... Ева насам, бе, компир! Или като... То никой не идва да оправя. Аре бе, пич! Ела! Няма, те ще си довършат тасковете. Те буквално са толкова тежко стакнати, че... Айде, залягайте. Къде? Така, тялото е в електрикал. Аз да те питам, като замина толкова рано, какво толкова с време прави? Къде съм заминал? Еми, към електрикал. Ей, аз тук ще отидох към електрикал и буквално веднага репортнах тялото. Мога да ви кажа само харта. Бяхме последно с него на Vitals. Видяхме, че има кил, обаче някъде го загубих.
В смисъл, някъде изчезне и са го убили. И само... Чакай, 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 чакай. Аз искам да знам, защо не се оправят лампите. Кога сте били на Ветлас? Е, сега отидох. Е, буквално... Действие, мога да ви кажа само, че от сега... Имам със за вената и Фокс, защото... Аз имам голям със за вената. Защото миналия рунд имаше само един кил, а този рунд не бях с вената. Няма, ама не, аз ти казвам, че мисля, че сте ви двамата, защото вие ходите двамата. Още сте такива, нали, clear. И затова толкова време нямаше килове и сега решихте да убиват. Искам да ти кажа нещо, аз ходех миналия рунд с вената, то рунд той избяга от мен, но въпросът е, че аз го клирнах миналия рунд само за миналия рунд. Не казах, че не, но, не, ти какво прави то рунд? То рунд, аз минах бойлера. Ти си го убил? Може да съм го убил. Ценият ми таск беше бойлера и си го приключих. Shadow може да ме видял точно в бойлерума. Да, да, аз бях с теб, имам два таска там. Реално последния ми беше там. Къде беше, Васи? Аз си направих последния таск и в момента само обикалях. Ма къде си точно в момента? В момента точно над сторич, на дропшипа. Искате ли да ви улесня? Избора е между мене и вената в момента. Ами, а чакай, а Коцто, ма чакай малко. Чакай, чакай, Фокс, Фокс. Ама Коцто беше миналия рунд целия с харта, ако не се лъжа и харта го ваучна. Според мен това, което мисля, че ако всяка този път, но е или Вената или Неон. Не, слушайте, според мен това, което Фокса да се изкарва, че не винен, но според мен той после откатвам за него. Аз го слух за Фокса вече. Това никъде не го виждам. Аз казвам, че според мен е Вената. Добре, Фокса, значи после Вената предлагам. Предлагам и двамата ръкикнем. Нямаш друг рунд. Има двама импостера и си загубихте. Yes. Аре, монстъре! Айде, монстъре! Толкова лошо тръгна, но толкова добре може да стане. Аре, бе, монстъре! Ела, бе, глупи! Ела! Ела! Ела, бе! Ела, бе! Къде има хора? В електрикъл, бързо! Монстъре, къде отиде, бе? Ай, този спалец какво прави? Бързо, че няма време! А, монстър е осъдно! Мале, ти монстър, колко си зле! Защо седиш АФК? Вие не ме слушате, вие не ме слушате какво говоря. Изтръпнах. Човек, буквално ви казах, че Васето се въртеше около трупа и излезеш от електрика и го най-вероятно го е убил. А, не, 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 монстъра го уби! Аз изобщо не бях там по принципа. Не. Ама разбира се. Ще вършим таскове. Ще чистим, да не казвам какво. Така... Монстъра е с куцака. Майк наблюдава. Господин нинджа. Тъй. Като трябва да дръпнем това, ние всички си изстреляхме на тая страна обаче. И сега ще стане кил в дясната страна. Комуникацията ли прецакаха? О, куцака е, куцака е, куцака е май. Какво застана тука да прави? Той май не знае, че това не работи. Добре, значи да бъда далеч от него. Дали не се издаде с това? Нека видим. Да наблюдаваме. Оп. О, не, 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 далеч от мене. Ще седя до нинджата. Нинджата и менчето са тука. Докато са трима, мисля, че съм в безопасност. Защо имам даунлоуд в електрикъл? Това е чиста смърт. Всяко вент не съм GG. Добре, никой не вентна. Монстъра. Още няма репортното тяло, не мога да повярвам. Тока. Аз май ще умра. Дали в медбей няма кил? Куцака дойде отгоре. Мисля, че... Да проверим. И... Няма?
What? Окей. Okay. Здравей, Иване. Доста чула играта за момента. Махаме тия букуци. 2, 3. Ей, сега вече. 4, 5, 6, 7, 8, 90. Отиваме направо към медбея. Я чакайте в електрикъл. Да гледам кой ще излезе. О, тяло! Да хард го видя. Не! Може ли... да, видяхте къде го репортна. Аз го видях, чакай, аз го видях, бях на камери като го репортна, но искам само да питам нещо. Коце, ти какво направи на Шилц? Е, това лито е децъкаш тия кръгчета. Само да ви кажа, Коцето го направи извън бариерата, а това отдавна е фиксното. Не е вярно. Не е фиксното, може да спре. Може? И аз мисля, че не е да, фиксното. Да, може. Аз то не мога. Защото не си в правилния рейндж, сигурно. Така, може ли да знам всички къде бяха? Аз бях на сторич. Ние бяхме целият рунд заедно с тебе, така че... Между другото, монстра защото... постепенно видях на админ, след това тръгнах към навигейшн. Защото веднага ви казвам, кило е брутално пресен. Да. А аз дойдох от кафетерията и буквално намерих кило точно пред, точно на жишките до сторич. 3 hours later. Значи е майк. На бенци, куцака са много... много тихи. Изгорихме един. Дали е бил импостера, никой не знае. Но най-вероятно... с тази объркана история. Тук трябва да свържем това. И аз съм почти готов с тасковете. Май. На админ и... Охо, тъмън на камери ще гледам. Сега майк и кой видях? Правиме си аплоуда. Давай, чочко. Добре, качено. Кафетерия, електрикъл. Този къде ще влезе? Медбей. А, не. Дали някой вентна? С малко не разбрах какво стана. Страх ме да тръгна. Ей, сега вече май стана кил. Чакайте към медбея да тичам. Ооо! А, видях кой вентна, видях кой вентна! Коце, коце! Коце, си банката! Коцето вентна пред мене! Къде е кила? В Electrical или в Security? Electrical. Еми котсто вентна към Медбей. Аз видях на... Какво лапиш, брат? Еми... Той се издаде! Той се изсмя! Смисъл... Ама ви двама се смеехте. Еми да, защото аз го видях, той тъм-тъмън излезе. Добре, ма... А Майк се връщаше оттам, между другото. Не бе, аз бях на камера при цялото време, брате. Е, как бе, видяхме се на долния енджин. Е, даре, знаете ли, защото сега на брате. Не знам, аз ви казвам, котсто вентна пред мене. Добре. Аз да кажа на Менко, защото видях как Коцака следва да хард надолу. И слязах надолу, викам да не го убия, той си го убил на електрика. Джиджилия? Да, Рубос, как се върнах? Да. А, what? Да. Добре. Значи, Котсто един, обаче другия кой е? Ние ще си довършим тасковете. Аз ще седа и ще пазя майк. Надявам се да си свършил тасковете. Сигурно е Венци. Венци, гледам те. Нинджата. Айде, майк. Те май се отказаха направо. Кой не си е довършил тасковете за бога?
Бързо, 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 бързо. О, гаддем, гаддем. Няма време. А, оправи го. Венци. Или е Венци, или е нинджата. Кой не си е довършил таска? А, GG. Let's go! Нинджа, хелло! Ама нинджа, ти забрави, че си импостър, бе, пич, какво правиш? Не, бе, не мога убия никой, винаги са заедно. А, бе, пич. А, беше лесно. То беше изи, бе. И така, тук ще приключваме, направихме две победи и съм изключително доволен от днес. Надявам се епизода да ви е харесал и на вас. Ако е така, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.